големия любител Галабара, кучето. Друга бара пристигна от Гошо. Яшаме Митко. Охо! И още една бара от Галабара пристигна. От Митко, кучето. Друга бара пристигна от Пенка. И още една. Куп пари пристигат от Гошо, магазинера. Друга бара пристигна от Бирджо. Те чека да продължава за кучето. И още една от бащата. Друга от брат му. И още една бара от Гошо, от магазинера. Куп пари пристигат. И още една от Бирджо. И още една от Маза. Друга бара от Силима. И още една бара от Гошо. Друга бара от селата. Кечека е частен. Специално за кучето. И още една от Роналдо. Куп пари от Роналдо. Друга бара от Мария. И още една бара от Любчо. Байганьо, Токаноро. Това е голям любител, бе, човек. Айди, Пено. Моля за внимание! От жена Могана други 20 точки пристигат от Стевчо за оркестър Балкан. Той желае за кучето. Яшаме Митко. Шоу! Яко! Друга бара от Сашо, полицая. Куп пари от Сашо, полицая. Те чека да продължава. Яшаме Митко. Охо! И продължаваме баварска зурна. Баварска. Яшаме Митко. Чап, рапапа. Хоу, шоу. Охо. Лични поздрави от оркестър Балкан за Митко кучето. И още една бара от Митко Галабара. Той поздравлява своя колега Галабар. Друга бара от Гошо Манолов. Моля за внимание, кеченка да продължава за Митко и за Пена от Гошо Манолов. Друга бара пристигна от моя колега Петрето. Кечека да продължава. Моля за внимание, от Митко Галабара пристигат пари за неговия колега. И още една пара пристигна от Пена. Тя поздравлява Митко Галабара със същия дух. Кеченка да продължава. Охо! Мастър! Пагар! Моля за внимание! От Гошо пристигат пари. Той казва така: за моята сестра Пена и за Митко. Кечека да продължава. Друга пара от Данио, от Роналдо.
Гръцкия кичек с зурната. Гръцкия кичек, гръцкия с зурната. Добре, може изкранлето.